актуални теми от деня. Това да бъде само облачното температурите. Или за 4 часа, в които ще бъдем в Хумо. Все повече на... БНР представя Гласовете на радиото. Здравейте, казвам се Ангел Григоров. Работя в Българското национално радио от 16 години. Самият аз съм на 45 години. Завършил съм философския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски, специалност философия. През вече далечната 2007 година започна новата програма на Българското национално радио, Радио София. Търсеха се млади хора. Тогава бях все още млад или значително по-млад, отколкото съм в момента. Бях загубил предишната си работа в една телевизия и имах две предложения. От Българското национално радио, Радио София, и от Дарик радио. И тогава избрах Българското национално радио, за да се науча на радио. До тогава бях работил в телевизии, в информационни агенции, в сайтове, но не и в радио. И прецених, че най-доброто място да науча това какво е радио е все пак Българското национално радио. Радиото е много живо, радиото се променя, променяме се и ние, и не ми е омръзнало да се занимавам с радио и да търся отговор на въпроса какво е радио. В процес на търсене съм. Радиото е най-бързата медия. Радиото технически, технологично е много простичко в сравнение с телевизията. Това дава възможност за бърза реакция и именно и динамиката, най-вече динамиката на радиото много ми харесва. И през последните 16 години неведнъж съм получавал предложения да започна работа в телевизия, на които съм отговарял отрицателно. Новините са различни всеки ден, трябва да реагираме бързо и адекватно същевременно. Всеки ден имаме нови и нови предизвикателства. Как започнах да водя новините в програма Хоризонт? Без да правя реклама на тютюнопушенето. Тютюнопушенето е вредно, но всичко тръгна от разговор на цигара на третия етаж. Тогава все още се пушише вътре. Сега не се пуши и е правилно да не се пуши в сградата на Националното радио. Един вече пенсиониран легендарен редактор в Националното радио. Той се казва Никола Бацаров в новините, в нюзрума на Хоризонт. Веднъж ми каза, защо не вземеш да дойдеш при нас, младеж, ние търсим хора, мъжки гласове. Аз се замислих, за мен Хоризонт е еталон, винаги програма Хоризонт е била еталон за качествена журналистика. Той ми даде срок от една седмица. След една седмица аз му казах да. Той каза добре, аз ще говоря с началниците. И така се озовах в нюзрума на програма Хоризонт. Разбира се, не започнах да водя веднага, но след известно време, когато благодаря на прекрасните ми колеги, някои и до ден днешен са в нюзрума, други за съжаление вече са пенсионери, когато ме научиха, понаучиха, започнах да водя. Що се отнася до втория въпрос, коя новина ме е радвала и коя ме е разтърсвала, не мога да дам в момента конкретни примери. По-скоро има една ужасна новина, но тя е свързана с работата ми като кореспондент в Москва. Тя ме разтърси и това е новината за началото на войната в Украйна. Догоняйте пасы в спину, стреляйте, вони с'ются всі. Просто вставайте їх і стрелкотньою добивайте.
През последните 6 години имах честа, удоволствието и привилегията да бъда кореспондент на Българското национално радио в Москва. 6 непълни години, по-точно 5 години и 10 месеца. Заминах там през 2018 година и изпрати ме тогавашния генерален директор Александър Велев. Беше изминала около година, откакто се беше прибрал в България предишния кореспондент Николай Кръстев. Около година нямаше кореспондент и очевидно господин Велев искаше много спешно да изпрати човек. Най-неочаквано за мен ме извика на разговор в директорския кабинет. Аз не бях уверен в самото начало дали ще се справя, дали това ще бъде добре за семейството ми. Съпругата ми не беше убедена, че иска да излиза от зоната си на комфорт в София и да се мести в Москва, но в крайна сметка на третия разговор си стиснахме ръцете и аз заминах за Москва. Имаше много хубави моменти, динамична, интересна, трудна, но пък именно защото е трудна, много интересна. Русия е особена страна. В Русия, Русия се различава от европейските страни, които познаваме. В Русия личните контакти са много по-важни от институциите. Там няма такава, не е толкова уредена страна. Но като цяло смятам, че това беше един много безценен, бих казал, професионален и житейски опит за мен. Мога да разкажа за един интересен случай, как се взема интервю от един от ключовите заместник министри на външните работи, чийто ресурс са руско-американските отношения, всички теми свързани с стратегическата стабилност, въоръженията и така нататък. Това е Сергей Алексеевич Рябков. Много пъти съм писал писма до руските институции, до Министерството на външните работи на място, а пък моите колеги са пращали писма до руското посолство в София с молба за интервю с някакъв високопоставен чиновник, включително и с министъра на външните работи Сергей Лавров. Обикновено това не води до нищо. Но в конкретния случай това беше началото на юни. В средата на месеца, мисля, че беше, дано не ме лъжа памета, на 16 юни в Женева имаше руско-американски преговори с участието на двамата президенти Байден и Путин. Съвсем случайно, разхождайки се в парка до жилището, в което живеех, забелязах да се разхожда със съпругата си Сергей Рябков. Отидох, представих му се, поговорихме, разменихме любезности, след което се появи дъщеря ми, която изгледа и Сергей Рябков и съпругата му много враждебно, защото и бях обещал, че ще я върна вкъщи. Тя не се чувстваше добре. И аз се извиних учтиво и закарах дъщеря ми до къщи. Няколко дни по-късно в кварталната бакалия отново видях Сергей Алексеевич Рявков, поздравих го и казах, може би тази втора среща не е случайна и защо да не ми дадете едно интервю. На което той каза, разбира се, няма никакъв проблем. Аз не вярвах в първия момент и казвам, без всички формалности и писма. Той казва, разбира се, ето ви подаде ми визитна картичка с личния си имейл адрес. Пишете ми, моите сътрудници ще се свържат с вас. Опитах го, знаете каква е темата. Той каза, да, разбира се, руско-американските отношения и предстоящата среща Байден Путин в Женева, на която той беше пряк участник в тези преговори. Удържа на думата си. Свързаха се с мен неговите сътрудници, помощници, уточнихме датата. Преговорите
Два дни след приключването на преговорите, на 18-ти успях да взема интервюто от Сергей Рябков и на 19-ти то беше излъчено в ефира на Българското национално радио в предаването за международна политика събота 150. Имах уговорено интервю и в края на февруари 2022 година, но както вече казахме, на 24-ти започна войната. Помощниците на Сергей Рябков ми се обадиха и се извиниха, че като казаха, че за съжаление интервюто се отменя. Заговориха оръдията и ракетите, а дипломацията замълча за дълго време. Бяха шокирани, имаше объркване, изненада, защото никой не очакваше, че ще се стигне до война между Русия и Украина, че Русия ще нападне Украина. Да, отношенията бяха изострени от дълго време, но през цялата година аз разговарях с най-различни, с може би едни от най-добрите руски експерти и всички те твърдяха, че няма да се стигне до война, че това би било ужасно, че това е ненужно на Русия. И хич не обичам тази дума контрапродуктивно. Така че шока и объркването, изненадата бяха на лице в първите дни на войната. Пропагандата е много ефективна и според мен достига до по-голямата част от хората в Русия. Тя преследва целите си. Пропагандата дава простички отговори на сложните въпроси и в този смисъл достига до повече хора. Хората, които не се интересуват и не се занимават с политика, които наистина търсят простички отговори. Може би достига до по-голямата част от хората и тя им казва това, което искат да чуят. Политиката, която води Путин, то е един класически автократ. Такива историята познава много такива. Неговата цел е да остане на власт колкото се може по-бързо и показателни в този смисъл са конституционните промени от 2020 година, които му гарантираха при желание оставане на още два президентски мандата, при това 6 годишни, и оставане на власт до 2036 година. Предстоят до година, през март месец. Гласуването ще бъде 3-дневно, 15 до 17 март. Президентски избори в Русия, разбира се, очакванията са Владимир Путин да бъде за пореден път избран на президентския пост. Това ще бъде 5-ти мандат и да се легитимира в очите на повечето руснаци. В крайна сметка Владимир Владимирович управлява едва от 23-24 години. Пък историята познава и по-дълги управления, да речем Франко в Испания и Салазар в Португалия са управлявали по около 40 години, така че той изглежда добре, в добра форма и управлява само 23 години. Има към какво да се стреми. Историята на моето отзоваване или изгонване, или прибиране, всъщност има ли значение как ще го наречем? В края на октомври, първите дни на ноември, в Русийска газета излезе една статия, в която се описваше историята на нейния кореспондент в Москва, Александър Гацък, който беше обвинен в шпионаж от българските власти и чиято акредитация беше отнета. Журналистическа акредитация в България. Впоследствие
стана ясно, че около месец човека се е притеснявал и се е криел на територията на посолството, за да не бъде арестуван. Бил е поканен на разговор в ДАНС, но той се оплашил и не е отишъл. И след това по дипломатически канали очевидно са се разбрали българската и руската страна да му се даде възможност да напусне територията на България. Няколко дни по-късно бях поканен на разговор от заместника на директора на така наречения департамент по информация и печат на Руското министерство на външните работи, Мария Захарова. Нейният заместник се казва Максим Бурляй. Господин Бурляй ме покани на разговор в Министерството на външните работи. Аз отидох. На разговора присъства също така един господин от департамента, който се занимава конкретно с акредитациите, и моя куратор. Дама, кураторите са хората, които придвижват документите на журналистите, подновяват им акредитациите, ако имат някакви проблеми, включително битови, им помагат. Те са най-бързата, най-пряката връзка с Руското министерство на външните работи при всякакви ситуации. На срещата господин Бурляй изрази възмущението си от поведението и от действията на българските власти, за които действия аз не нося отговорност, но аз много внимателно го изслушах. Каза ми, че за сега не ми се отнема акредитацията, че се работи по ответните мерки и когато тези ответни мерки бъдат формулирани, те ще ми бъдат съобщени. На следващия ден имаше брифинг на госпожа Захарова, говорителя на Руското външно министерство. Колега от РИА Новости, който беше разбрал от Националното радио, че съм бил викан в министерството, я попита дали е така, дали може да потвърди. Тя потвърди, като каза, че за да не ме викали, трябвало по-често да посещавам техните мероприятия, нейните брифинги, не ме виждала от месеци и така нататък, което е вярно. И на следващия ден, в петък, имаше, готвех се за вечерния осведомителен бюлетин на Българското национално радио. Слушах една среща на президента Путин с Обществената палата на Руската федерация и точно се чудех какво мога да направя за вечерния бюлетин. Обсъждах го с колегите, предложих им го като тема и в този момент получих от София един флаш от агенция Reuters, в който пишеше, че Руското министерство на външните работи гони български журналист. Стана ми интересно, отворих агенция Reuters. Да, имаше такава информация. След това отворих официалния сайт на Руското министерство на външните работи и наистина имаше официално съобщение, в което се казваше, че в отговор на действията на неприятелските действия на българските власти, свързани с отнемането на акредитацията на Александър Гацък, в отговор Руското министерство на външните работи отнема моята акредитация и ме моли учтиво да напусна територията на Русия. Веднага се обадих на моята кураторка да я попитам на коя дата трябва да замина, да напусна Русия. Тя не вдигна, но скоро след това върна обаждането и ме покани на втора среща. Това става в петък. В понеделник ме покани на още една среща, на която да предам вече акредитацията си. И да ми кажат какъв срок ми дават да напусна територията на Русия, като ми каза, че от момента на публикуването на официалното съобщение на сайта на Министерството, аз нямам право да изпълнявам задълженията си на кореспондент в Москва. Разбрахме се. Водещия на вечерния бюлетин тогава и бивш кореспондент на БНР в Москва, Васко Михайлов, каза, че иска да започна с тази новина бюлетина и иска да се включа пряко. Включих се, разбира се. Благодаря на Васко, че реагира толкова бързо и толкова адекватно. Разказах това, което знаех до момента. След което в понеделник отидох на тази втора среща, поговорихме с моята кураторка, предадох си акредитацията. Тя каза,
самата мен са ме гонили и са ми давали малко време да напусна, в случая от Хърватия, така че не бихме искали да ви причиняваме това. Попитах аз все пак могат ли да конкретизират срока и тогава тя отговори, че би било добре в рамките на 2 седмици да напусна Русия. Разделихме се, цивилизован нормален разговор между колеги и на втората седмица, когато изтекоха тези 2 седмици, аз напуснах Русия и пратих едно съобщение в момента, в който пресякох руско-естонската граница, че вече съм на територията на Европейския съюз. Мисля, че паметника на съветската армия в София няма нищо общо с сегашната власт в Русия. Както и сегашната власт в Русия, в лицето на президента Владимир Путин, няма отношение към Втората световна или Великата отечествена война в Русия, въпреки че той обича тази тема да я експлоатира. Подобни действия, кадрите, отрязаната ръка, са прекрасен подарък за руската държавна пропаганда. Подарък, който тя не отказва, приема с благодарност и използва за своите цели. И с тези си действия ние наливаме вода в мелницата на тази пропаганда и оправдаваме нейните тези, потвърждаваме нейните тези, че ние мразим руснаците, всичко, което е свързано с Русия, с Съветския съюз. Това е наистина чудесен подарък. Моето мнение е, че този спорен въпрос можеше да се реши, ако бяхме прибегнали до инструментите на пряката демокрация. Референдум сред жителите на София. Аз съм против демонтирането на този паметник, но ако повечето жители на София бяха при евентуално гласуване бяха казали, че са за паметника да се премахне, нямаше да ми е приятно, но аз щях да приема това наистина, както се казва, глас народен, глас Божи. И мисля, че тогава нямаше да на това разделение щеше да бъде сложен край. Цивилизовано, с инструментите на пряката демокрация. През последните 6 години, докато бях кореспондент в Москва, бях отдаден изключително на работата ми, нямах свободно време, защото трябваше да съм на разположение на колегите ми през 24 часа, 7 дни в седмицата. Но когато имаше моменти, в които нямах чак толкова много работа, по празниците обичам да играя футбол, също така обичам да карам ски, но, за съжаление, в Москва няма условия. Има някакви хълмчета около Москва, но за човек, който е свикнал да кара на Боровец, това не е голямо предизвикателство, така че само пренесох цялото си ски оборудване и го върнах обратно в София. Обичам да чета. Обичам да чета през свободното време на руски език. През последните години чета изключително на руски и продължавам да чета на руски език. Художествена литература, класическа руска, съвременна, много интересна. В Русия има страхотни съвременни писатели. Също така книги, свързани с историята на Русия
И бих искал да кажа, че интересът ми към Русия е траен. Никога няма да се откажа нито от руския език, нито от руската култура, която ме е формирала, тъй като през 90-те години, като дете, имах щастието да уча в една от най-добрите московски гимназии. Тогава, нещо много интересно искам да ви кажа, тогава ни възпитаваха в дух на хуманизъм, а не на национализъм, шовинизъм, милитаризъм, каквито процеси се наблюдават в момента в руските училища. Така че благодаря за това прекрасно време, благодаря на моите фантастични руски преподаватели, които не само ме учеха, но ме възпитаваха. Как ме възпитаваха? Със своя пример. Така че, да, ще продължа да говоря на руски, ще продължа да се интересувам от Русия, от културата, от литературата и никога няма да се откажа от моите многобройни и прекрасни руски приятели. В навечерието на коледните празници бих искал да пожелая на моите прекрасни колеги, приятели, близки, роднини и на нашите прекрасни слушатели, на Негово Величество, слушателя на Българското национално радио, крепко здраве, светлина и надежда. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.